О, добре, Лешо пресича едно подаване, навлиза в наказателното поле. Това ще бъде дуспа за Берон. След като Елиаш Дасува пресече едно подаване, т.е. по-скоро открадна на топка, навлезе в наказателното поле, бе съборен от номер 2 състава на Гурник. Дуспа в полза на Берое, Жуниор Мапуко е за топката. Знам, че ви пречи това колче или не знам точно как да го нарека, но това е положението. Това е, на такова съоръжение се намираме. Жуниор Мапуко за топката, минутата е 23-та вече според мен. Мапуко и 1-0 в полза на Берое. 23-та минута Берое повежда с 1-0.